Здравейте, дами и господа! В този епизод на Последен дъх ще говорим за фаза оцеляване. Лично тази фаза на мене ми беше най-трудната, чисто психически. Там липсваха физическите упражнения и наказанията, с които бяхме свикнали, и целта на тази фаза беше да изкара инстинкта за оцеляване на всеки един от нас. Не знам моят инстинкт дали го изкара, но някак си успях да оцелея тези няколко дена. Фазата започна, все едно бяхме криминални престъпници. Вместо физическа подготовка сутринта, инструкторите ни казаха да смъкнем целия багаж от лагера и да го оставим на плаца, след това да се строим само по бельо, с дигнати ръце настрани. Някои знаеха какво става, други не чак толкова. Аз лично си мислех, че някой е успял да вкара незаконно храна или са му донесли храна и са го хванали, което означаваше само едно, че щяхме да правим трасето с препятствия по бельо. Докато инструкторите ни проверяваха, главният инструктор каза, че отиваме на фаза оцеляване и единственото нещо, което щяхме да вземем с нас, беше нож и шише вода. Както и зимното яке, но щяха да ни го дадат, ако те преценят. Докато ни проверяваха, и всъщност те ни проверяваха за дали имаме запалки или кибрити по нас, с които да може да запалим лесно огън. Докато ни проверяваха, единственото нещо, за което аз мислех, беше за закуската, която бях направил предната вечер и какво ще се случи с нея. Щяхме да си оставим багажите в едно малко складче за няколко дена и със сигурност ще да се развали, аз не исках това. Моят приятел Патрик явно си беше мислил същото нещо, защото веднага след като го провериха, дойде при мене и ми каза, трябва да си изядем закуските без никой да ни види. Пристигайки в резервата, само с по един нож, едно шише вода, голи и оплашени, първото нещо, което трябваше да направим, е лагера, в който щяхме да спим, и след това опит да запалим огън, за да не спим на студено. Резервата не беше много голям, нямаше хищници като лъвове. Разбира се, леопарди и хиени имаше. Те бяха просто навсякъде. Винаги намираха начин да влязат под или над загражденията. Първия ден си спомням, че премина в много лежене и много неуспешни опити да запалим огън. Не ни пуснаха да търсим храна в началото. Може би изчакваха да се отключи този инстинкт за оцеляване и да станем още по-гладни. Инструкторите искаха и да им представим, да им покажем различни видове начини за пречистване на вода. Както така имаха и едно правило, че никой няма право да убива животни. Ако някой успее да хване животно, показва го на инструктора и според вида и килограмите на животното те му даваха хубава храна. Все пак бяхме на гости и никой нямаше право да убива тези животни. Втория ден си спомням, преди да започне деня, да ни пуснат да търсим с храна из резервата, трябваше да направим някакво оръжие, с което да се защитаваме, все пак ако срещнем някой хищник. Някои от момчетата се заиграха прекалено много, някои тръгнаха да правят боздогани, да дялкат мечове, шпаги, какви ли не работи. В такава ситуация, ако искате да направите оръжие, най-хубаво е едно дълго остро копие, с което да може да държите дистанция между вас и хищника, който иска да ви изяде. Колкото по-далеч, толкова по-добре. Не знам какво се бях забавил точно тогава, но момчетата вече се бяха пръснали с резервата и всички камъни и дънери бяха обърнати и аз нямах късмет да намеря никаква храна. Две от момчетата бяха успяли да намерят няколко големи скорпиона, но нямахме огън, на който да ги сготвят. Разхождайки се из резервата, видях една група момчета, които бяха намерили един голям мравуняк и ядяха мравки. Реших да се присъединя към тях. Казаха ми да внимавам с мравките и да им махам главите, което ме накара да се замисля, че сигурно трябва да изям над 1 милион мравки, че да се заситя. Главата на мравката беше 2/3 от цялата мравка. Хапвайки мравки, може би на 6-7-та мравка бях разсеян и изядох една цяла мравка без да й махна главата, при което тя ме охапа по езика. Езика ми веднага се наду и това сложи край на яденето на мравки. Разбира се, посмяхме се малко на моя гръб, нямаше как.
Спомням си, сезона беше много сух тогава, нямаше плодове, нямаше зелена. Много трудно беше да се намери храна. Затова реших, че няма да търся храна и просто ще изтърпя цялата тази фаза, без да ям абсолютно нищо. На тази снимка тук може да видите как изглеждах след курса. Много слаб, а по време на фаза оцеляване бях още по-слаб. На третия ден си спомням, че бях доста гладен вече. Всяко движение ми костваше малко повече усилия, някой път ми се завърши свят. Но се случи нещо хубаво тогава. Две от момчетата успяха да запалят огън, не знам как го направиха. После разбрахме, разбира се, но няма значение. Важното е, че тази вечер щяхме да спим на топло. Успяхме и да покажем на инструкторите един метод за пречистване на вода. Пълните едно шише с вода почти догоре и го оставяте близко до огъня. От горещината то ще промени формата си, но няма да се разтопи. Водата ще почне да кипи и една голяма част от бактериите ще умрат. Не е най-добрият начин, но все пак по-добре от нищо. Вечерта на третия ден беше доста приятна, защото стояхме седнали около огъня, говорихме си, разказахме си различни истории, тихичко, без инструкторите да ни чуват. Истории, общо дето всеки казваше, че е много гладен и разказваше какво иска да яде след самото обучение. Спомням си, че наблюдавах и едно много интересно нещо. Едни паяци как влизат в огъня и се самоубиват. Беше ми много интересно и питах местните момчета защо го правят това. Те ми обясниха, че тези паяци усещат топлината и търсят топлина. Затова и повечето от тях нямаха бельо, което малко ме притесни, защото аз имах и не исках неканени гости там долу. Но ми беше интересно да гледам как паяка усеща топлината от огъня и влизаше в него без да се замисли. Четвъртия ден се събудих, най-големия късметлия в лагера, защото докато съм спал, с глава съм смачкал един огромен отровен паяк. Паяк, който 2 седмици след фаза оцеляване беше охапал моят добър приятел Колин по крака и му беше направил ужасна дупка в тялото. Може да видите тук на снимката. Четвъртия ден беше доста тежък. Бях много гладен, изморен. Мислих само за приятелите си вкъщи, мислих за семейството си и времето минаваше страшно бавно. По едно време се появи моят приятел Патрик. Дойде при мен да си поговорим малко. И малко след това всъщност ми замириса на портокали и спомням, че му казах, сигурно тези инструктори на дразнят в момента едат портокали, при което той ме пита дали съм гладен. В смисъл, естествено, че бях гладен, не бях ял 4 дена, но просто му направих една физиономия и нищо повече не казах. Той стана и се тръгна. По-късно разбрах, че миризмата от портокали не идва от инструкторите, а от самия него. Бил намерил ферма за портокали точно до резервата и са успяли да влязат вътре да хапват портокали. Малко му се разсърдих, че не ме беше извикал, но също така доста се смяхме след обучението. Петия ден успяхме да сложим малко храна в коремите си, макар и да беше доста гадна. Сега ще кажа нещо, което доста от вас сигурно няма да са съгласни, но бяхме по време на обучение и нямах какво толкова да направя. Главният инструктор беше забранил петия ден да излизаме да търсим храна, защото бяха убили една антилопа и на тази антилопа щяха да ни покажат как да премахнем кожата, как да махнем всички органи. Разбира се, хубавото месо отиде за инструкторите, за нас останаха органите, както казах. Тогава пробвах черен дроб на антилопа, пробвах сърце на антилопа, пробвах и едното око на антилопа. В някои екстремни ситуации е добре, защото е 90% вода. Пробвах и топките на антилопа, не бяха толкова лоши, имаха вкусна сланина. И след това инструкторите ни накараха да направим нещо, което не препоръчвам никой да го прави, в колкото и екстремна ситуация да е. Защото това ще влоши още повече нещата. Накараха ни да разпорим корема на антилопата и всеки един от нас да вземе една шепа мокра трева и да си изтиска течността в устата. Не го правете, това ще ви накара да повърнете, да загубите още повече течности и да се дехидратирате още повече.
Мисля, че инструкторите го знаеха, но просто искаха да го направим. Цялото ми лице беше омазано и миришеше на... няма да ми казвам на какво. Хубави спомени, но веднага след фазата, още на същата вечер, ни изпратиха на една друга задача. Закараха ни до един резерват, който имахме няколко часа да го обиколим целя и да нарисуваме карта на загражденията на резервата. Искаха от нас да нарисуваме всяко едно лесно място за влизане в резервата, всяка една дупка в оградата, всяко едно дърво, всичко, което може да улесни браконьерите да влязат в резервата. За тази задача бяха необходими точно 4 човека и всички останали могаха да вървят след групата с затворени очи. Трябваше ни лидер, трябваше ни водач, човек, който да рисува картата и човек, който да измерва разстоянието. За всички тези задачи се намериха хора, освен за измерването на разстоянието, и точно тогава реших да си отворя устата и да кажа, че знам как се измерва разстояние с броене на крачки, което трябваше да броя цялата вечер до 80. За моя ръст, аз съм 1,70 висок, 80 леви крачки бяха около 100 метра. Спомням си, в началото всъщност картата ставаше много подробно описана. Рисувахме, както казах, всеки камък, всяка дупка, измервахме разстоянието, но със всеки изминал час просто рисувахме по една чертичка. Всички бяхме много изморени. При всяка почивка си затварях очите за 5 секунди и някой идваше да ме бута и го попитах: добре, току-що затворих очите, оставете ме малко да се почина. Те ми казаха: човек, от 15 минути сме тук. Бях толкова изморен, че не осъзнавах колко бързо минава времето. И отново ставахме и така започваше 1, 2, 3 до 80, безкрайно броене. Тази вечер станаха доста интересни работи, защото едно от момчетата получи нервна криза от недоспиване, от глад, от умора и нападна друго момче с нож. Успяхме да предотвратим инцидента. Веднага след инструкторите разбраха, разбира се, и го изгониха от курса. Никой повече не го видя. Другото интересно нещо, което стана, за първи път всички видяхме браконьери, които се опитваха да влязат в резервата. Лошото беше, че не можеше да направим абсолютно нищо, защото имахме едни бели тръби, които имитираха оръжие. Това беше поредният епизод на Последен дъх. Очаквайте още много интересни истории от преживяванията ми в Африка, които може да разберете и подробно, ако си закупите книгата ми, или просто подкрепите каузата и помогнете на рейнджерите в Африка.